Уважаеми дами и господа, полуфинал. Голд Къп Карла Вилич, международен турнир, пето издание. В изцяло силни екипи. Отбора на Черноморец Бургас. Техен съперник в битката за място на финала Левски София. Нека два трудове да се предават. Добре, влизай! Вадя! Браво! Там! Нищо, Даши, пак! Ставай, Дашев! Видов, дай! Лепи готов! Лепи! Много заместя! Дай, Видов! Браво, Видов! Аре, събуди се първа топка, бе! Нареждай, Дашев! Лепи, взимай го! Дай, брат! Ела, Дашев, бързо! Лепи! Дай, Дашев! Вземи сега! Браво, Видов! Вземи, играй! Не, бе, Бояне! Това не е! Бояне! Играй с нея, бе, човек! Как биеш такава топка? Дай, влизай фронтално! Тръгвай! Ай, Бояне! Дашев! Попчев, следвай крилото, Попчев! Добре, Крис! Попчев! С поемането на защитника вече дърпай с него! Жужо! Правиш се, се спокоиш ли малко? Мите! Браво, Видов! Запазя! Играй бързо! Там, Попчев! Там, Дашев! Отличен! Може играй, Дашев! Браво, твори! Браво, изкаря! Отличен! Добре, Видов! Там! Попчев, не спирай, Попчев! Браво, Пепи! Това е! Сам! Отивай, Биданов! Вака, давай! Нищо. Айде, Сужо, айде бързо! Това не е долу кръка. Може с гъбе на човек! Браво, Даши! Газ! Двама на един преход! Браво, може! Двама на един! Отлично! Браво! Видов! Пепи! Ние да качиме! Дълга е! Пустия, Кристияне! Отваряй! Държи долу! Чакай, я хващай! Георги Гърба! Видов, качи! Попчев, слез! Имаш госте! Бързо! Остра! Отивай! Попчев! Ниско! Следва! Боян! Иване! Браво, Видов! Тебе! Там! Бе! Попчев! Давай, Попчев! Георги, айде, Браво, Георги! бързо играй, кара! Точен пас! Дашев! Дълга! Първа топка! Горе играй, Бояне! Дашев, тук тялото да излезе! Тук тялото! Така, слушай, Попчев! Владеем ли ние ниско? Няма да качаш високо! Играй, Видов, той ще се обърне, бе! Давай! Играеш с Видов! Видов да го върти, ляво, дясно! Хайде, види! Охо! Тръгвай! Попчев, стой! Попчев зад теб! Аре, Бояне! Попчев, дясно! Абе, Кала, следвай си човека! Кала, нападне, излиза с него! Подсигурява спокойно! Вътре има човек! Има! Чакай, стой! Приятел, чакай!
Ай, раздвижи го. Аз го мълчам, бе, добре. Попчев, стой там. Няма Видов, Попчев там ли? Цялото! Цялото! То няма ли? Браво, Видов. Браво, Видов. Браво, Вики! Видов, ти! Бояне! Боянчо! Изчезвай там! Дашев! Отзад стената! Зад стената! Дашев! По-назад! Стената може ли около 6-7 метра още назад да видиш? Ема, добре ли? Наприм. Видов около тях. Не да над тях. Около тях. Живо тях. Бояне! Стой там! Нищо види! Нищо! Нареждай! Нареждай! Дашев, Попчев! Кала 7! Пепи 7! Пепи, айде! Даши, дай! Добре, Пепи, веднага отиваш към него. Калата ще почива. Сам, сам! Добре, може. Там! Нищо, Видов! Кала, направете да слиза тук. Лепиш го петите по цигара. Отвъд става също нещо. Там, Видов! Ай, стига! Браво, Видов! Браво, Видов! Перфектен! 8 пъти излез така пред тях. Супер! Колега, да помоля без гол към Сарята, защото Що? бягаш по този начин. Как? Това не е фал. Приема, стой го да се свира, взима решение. защото Аз не знаех, че съм му помогнал. Видов, ти! Не знаех, че съм му помогнал за решението. Добре. Цеци, Няма собствено, няма спомня. тук е по-напред. Цеци, виждаш ли я? Пепи, стой фронтално. Що? Кола, Видов. Трябва вътрешен. Кола. Попчев! Слагай тази гола, Попчев, 19! Кала, Пепи, стой така! Кала, вземи го! Попчев! Добре, ето готово! Просто! Браво, Пепче! Смело е! Реакция! Бояне! Не си оправи корите, бе! Трябва да стои! Попчев! Браво, Видов! Добре, Попчев! Спокойно! Добре, може! Браво! Видов! Много бавно става всичко! Дай напред да играем! Бояне, добре, Попчев! Сам ляв! Смело, бе! Смело, Даши! Добре, Дашев! Дашев, тък! Бояне! Долу на от линията слизай! Долу на от линията слизай! Към Боян! Видов към Боян! Кой си е дамата? Дама да махал там! То ще кажа там! Пепи, бяла назад! Вите, давай! Браво, Пепче! Просто! Добре, пак! Натисни! Натисни, бе! Браво, Попче! Видов! Видов! Красив, идвай! Радо, давай централи. Попче! По-бързо искам да хвърляте! Дашев, стой там! Там, Дашев! Пепче, бързо! Отивай ли те? Дай, Лео! Лео! Имаш Дашев! Нека бяга, бе! Твой! Кала! Винаги мога да обръщаме до другото крило. Спокойно! Аз звъня! Дашев да вътре. Трябва да Дашев да играй! вътре гърба на Пепи. Предварително. Добре! Браво! Ата! Бояне стена, Нане. Роска! 25! Мечи си стъча! Попчев! На стена с Дашев! Жонка 25. Махай го там, Бояне! Гости ще ми става.
Преди малко беше 3 метра, сега са Пане, 6. по-напред, бе, няма човек, бе. Дашев! Дашев! Мисли! Дашев! Иване! Иво, Иване! Отиди там! Не, бе, Дашев! Те му играят финал Шампионска лига. Ако излезе вас тук един ще иначе чувствам. Лески, голяма работа, Лески. Добре, та! Отивай, маркирай детето! Стояне за тебе! Почва да си активен! Задаше! Мина, Бартоев! Айде, кала! Спокойно! Дашев, гледаш тук! Мите! Мите! Ротираме! Това се да отвърнем играта с Бело! Георги! Вако, ти си! Дашев! Добре! Корнер! Ставаш! Айде, давай! Уяна! Сега писи човека! Кала Георгиев, попаден пъти штопша! Кой ме ката? Нареждай! Кога не е кога? Пепи! Отваря Дай си ми те! око! Иване тука! Момче, стига си стрел горе, бе! Разсланяй ти надолу! Бас! Там Дашев! Там! Там Дашев! Уяна, братан! Давай, Пепи, човек! Браво, Видо! Дай ми го! Дай ми го! 3 на 2! Бързи, две! Смена! Попчев и Дашев! Там надясно, бързо! Следите си крилата, давай! Дай, бране! Защита нога вътре! Да остане вътре, бе, кала! Давай! Темпо! Пепка, Събирай на спринт! ето го! Ано, отивай! Кояна, ела! Браво, Радо, би! Браво, Радо! Бас! Търпение, бе, Само надолу! Дай! Кала! Стъпи ниско! Браво, Радо! Спокойно! Стъпи ниско, Мите! спокойно! Остъпете! Искам да литаш! Мите, не би! Никой не биеш! Спокойно! Мите, не! Спокойно! Мите, не! Отивай, Мите! Спокойно! Радо, Рити! Дългата, Радо, стъпи! Радо, стъпи! Не, те са три сили на Тях не завършвай! Пепи, какво си говорим на какво стават за три мача, бе? Пепче, вие сте 6 на 3 там! Ата, би! Айде, Бояне! Ей, Бояне! Дигай темпо! Ата! Кала, лепи го, кала! Мирослав, влезна вътре! Ано, влезна вътре, ано! Сам! Ено, дай! Изкаря! Отличен, изкаря! Айде, Мони! Браво, е! Дай му, че! Ляв! Браво! Айде, Бояне! Ей, Бояне! Ей! Къде стоиш, бе? Що те няма пред вратата? Топка, Мите, тръгвай! Кала, стига пространство с гърба, Кала! Ей, Коляне! Добре, браво, Ата!
елата! 60 метра разлика от тук! Пада с сняг! Хайде, бе, хора! Бързи крачки! И отиваш се взимай! Вие сте много... Много сте мекички! Затова нищо не ви се получава! Няма сърчица никой! Бързо, Матива! Те деца не се учили, нищо не... Не сте учили, нищо не става! Вие чикирики си тренирате на генерала! Петри, вкараме вътре! Чикирики само тренировщици! Пепи, да има височина! Дай да върне някой гол! Какъв е толкова повлиял да върне някой гол? Те не могат след грешка да се дигат. Те не могат да се дигат след грешка. Аре, Пепи! Стъги толкова, момче! Pessoal, área na direita, vai dar máximo então. Não, Jorge, nazad, Jorge. Até nazad. Chega, nadador. Каото Андреев и Боян минава дясно. Окей? Сам! Хайде, Видов беше готов, бе! Видов беше готов! Кала! Бояне! Бояне! Стой, бе! Сърчица няма тебе, кой? Стой! Отивай! Агресивно! Pessoal! Сам! Пас! Пас! Сте, Пепи! Вие сте стояли като някакви метачи отзад, бе! Тръгвай, Георги! Слез! Дай, Георги, до край! Кога до край! Първа надолу! Отстъпвай тяна! Айде, Тео! Боян, двама на един! Айде, Бояне! Сам! Поеме напред, Тео! Браво, Велче! Плани напред! Ево, то стика, защити го, това не се разбира. Ние атакуваме, той... Ей, Дерменчев! Ние атакуваме, ти си в центъра, това нормално ли е, бе? Ей, Дерменчев! Ще работиш ли, бе? Отгоре! Бързо! Бояне! Минамите! Даш минавай! Имаш Боян! Спокойно, Ата! Много лесна вътре до без! Първа топка, Гога! Мите, дай! До край, Мите! Дай го, Елице! Нищо, добре! Втора топка! Браво, Митай! Давай на спринта, резай! Отвори Боян! Митай, не бързай! Чакай, не! Адо, отивай! Митай, не спирай! Излез, Диво! Ти се на едно! Ой, това поема на Радо! Айде, отивай! Костяна! Давай, не отивай! Тук, Радо! Не се спирай! Ти си! Бай, готов си! Тръгвай!
Аз не мога да те познавам, човек. Аз не мога да те познавам, Пас! Сеща себе си, бе! Газира! Газира! Браво! Пепи, защото ги омаш! Тео! Това пас, аз ли да го пазя, Тео! Стой там, стой там, шматата! Ей! Успокойте се, играйте футбол! Сега сме бързали! Тео! Тео! Изчезвай! Тука! Тяна, дай! Качи се сега вече! Качи се да има присъствие! Срещай! Георги! Стой! Тео! Там! Тео на спринт! Тео, дай! Висока дълга! Кала, следващ човека! Айде, Тео! Динамите! Хайде, едно! Излез! Ей, Радо, спите! Какво ще прави Тео, бе, там? Купи ли Тео, бе? Брате! Тео, виждаш! 6 на 3 сме тука, свалил съм ти хора! Свалил съм ти играчи, гол, тях тя просто 1 на 3 сме там, бе, можеш ли да влиш? Диагонала! Диагонала! Рано, мина! Рано, момче! Ти се Радо, спокойно! Айде, Тео! Айде! Айде, Зеня! Сам! Бързи играй! Браво, Георги! Ей, Димитре! Трети път, ако се вида на хола, ще те сваля навън! Браво! Отстъпвай! Чуй ме, Димитре! Давай, двама! Ти се Радо! Браво, това е! Абе, гледайте къде имаме предимство, бе! Виж къде имаме предимство! Виж къде имаме предимство, за да подадеш там! Ставай, Тодоре! Ставай, гледай колко висок си, бе! Тодор, имаш 3 секунди да станеш, иначе дигам и те изкарвам от терен. Ставай! Отида отпред! Отида отпред, бе! Кога? Давай, малче, има много време! Коя е човек? Тук не ли изчезай, Тео? Ано! Сам! Вите, детора! Аре, Мико! Скаря! Би! Тя не отивай! Скаря само! Браво, Тяка! Къде връщате пак на татами? Левете се! Там и вие пак се бутате на там. Стига, бе, хора, бе! Що не я превъртите 6 пъти да им почне да Първа! Вите, запазя! Вас лице! Добрата са там, бързо! По правата! По правата! Това не идва насам. Смяна в Крисаря! Смяна! Смяна, идвай! Глед в правата ти тръгва човек! Винолов! Види! Излез отстрани! Център беше. Винолов излезна. Изкарай го само отвън. Изкарай го отвън. Няма стъпи. Вака, влез вътре! Вака! Влез вътре като хал! Добре ми те! Топка може ли? Чакай! Да изкарам. Дане! Реакция! Добре, спокойно! Потъча, гледай! А та позиция веднага! Позиции, Георги! Браво! Стопай се!
Стой! Росой, първо, право надолу! Отивай надолу! Ще бягаме тук, давай! Би, супер си, добре, нарече се! Виж как те бие! Ванка! Ти го биеш така! Ата! Ванка, отивай! Ата, ти! Браво! Георги! Стой! Добре! Дайте се, момче! Какво правиш, бе? Браво! Вите, здраво! Корос! Дай му я, бе! Надолу! Дай на Георги се стича напред! Иване, влез вътре! Ванка! Влез вътре! Иване, оставай! Иван изпълнява, да! Георги, искай! Пусти я, Гога! Загърби го! Не го би, Гоги! Росой, бъркай! Отстъпвай, спринт! Браво, Георги! Да, отивай! Спокойно, там! Давай, пусти, Крис! Извади я ти Славка!
Мачо не е свършил. Я не сядам. Сядам, това справи и разходи. Айде, айде, дай връзки! Дай връзки! Готови горе! Георги, къде си, бе? Браво, Дашев! Дай Дашев! Дай Дашев! Крис! Крис! Атиран! Бързо горе! Крис, бързо горе! Крис, бързо горе! Ето! Отличен! Сам! Сам! Много сам! Без фал! Тициано! Срещай! Срещай! Без фал! Отличен Дашев! Макета! Аляно, хайде си Маша! Стай! Дайте лъжи! Браво! Давай! Пепка стига, Пепка, добре си, гледай човек само. Пепче! А ти гледаш ли? Не, Пепи, не, че ще има пас, не! Чакай, Росове! Гледаш ли, момче? Айде, капляне, Дигай темпо, дигай темпо! Кала Георгиев, виж, влез там да го виждаш само. Да не е зад те. Е, това е, стига. Алея! Дашев! Смело, Даши! Бия, Дашев, би! Бояне вътре! Бояне! Какво си говорим? Браво, Крис! Браво, Крис! Би! Вземите! Още едно! Излез! Браво, Коляне! Браво, Коляне! Давай, давай, давай! Дашев! Дашев! Не, Георгиев, не! Дашев, взимай го. Пак всички сини отзаде! Пак всички сини отзаде, човек! Стой му! Стой му без да замахваш! Браво! Браво! Дай, Крис! Боян! Боян! Дай, качвай! Напред така! Там бавно деца, шата! Калка! Качай! Кала, качай горе! Качай горе! Хепи! Дай! Абе, Крис, ти чуваш ли ме, бе? Крис? Още! Браво! Бързи града! Браво, Дашев! Защо, бе, човек? Ама те се борят двамата, остави ги да си играят, бе, човек. Защо фал? Моля, кажеш кой от двамата, кой държи? Бояне! Бояне! Стена! Кала! Георгиев! Георгиев! Стена! Бояне! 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 Бояне, Кала, печелете! Дашев! Ако има пас, там излизаш! Аут! Кала! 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 Отваря да тъча! Стой ниско! Стой ниско! Превъртя, Пепи! Кал! Отлично! Браво, Георги! Крис! Много лесно! Пепи! Другия защитник и другото крило винаги са сами! Идва! Не, бе, паса не искам да е там! Кала Георгиев! Кала! Андреев! Андреев! Паса не искам да е на този! Дълга, Крис! Тръгна горе! Георги, първа! Браво, Бяне! Пепи! Може игра! Може игра! Без фал! Потъча! Тръгвай! Дай на Дашев! Браво, Дашев! Дай Дашев! Дай Дашев! Тръгна с него! Ева, ето! Ето! Идва на гръба! Идва на гръба! Браво! Браво, Мите, напред! Браво, Мите! Атаста, спирате! Браво! Едно гърбът спирай! Само напред тялото! Мите, дай, Мите, дай! Банка не пускай! Пепче!
Просто, Боян иска да се активира. Да, шеф, готов. Айде с Радослав! Боян, изчезвай. Радо, играй напред! Да не те върти. Мите, ела, Мите! Мите! Въздуха печели, двама не единства. Спечели. Сам, да, Пепи. Видов, когато ти си готов, ти ще получиш. Окей. Крис, поеми обратно! Що да вкарваш? Сам, Бояне! Айде, Бояне, бе, активен! Давай! Айде, Бояне! Да, ще включи! Да, ще в кората, може да замеряш някой с него. Не си трябва, Бояне! Сваля бързо, сваля! Сваля! Ти креташ като баба! Звездара, моля ти се, човек! Айде, Мите! Георги, ти си! Айде, човек! Кала, смело, кала! Смело, кала! Браво, Бояне! Дигай темпо! Бояне! Алеко, прав, дама! Смени си темпото на филма и доста. Кала, Пепи! Окей, кубик, давай! Бояне! Бояне! Къде са ти калата? Изчезвай! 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 Стига! Георги! Да, шеф, качай! Сложи! Ано, отивай! Кал, Пепи, не! Пепи, Тръгвай, не! Ано! Пепче, играй с Хал! Стига сте играли пеналти! Пепи! Пепи! Преодоля първия! Ето тук да стигне! Там зад прожорите Не назад! Мити обратно! Сваляй, тръгвай с нея! Сваляй, тръгвай! Едно широко! Ай, Бояне! Вътре! Салата! Добре, поне някой докоснахме! Ата, ставай! За 30 минути поне някой докоснахме! Едно стой! Атак, те цяло, ти си Закъсняй, дясно Бояне! да се разхождаш! Не, ще я вземеш! Атак, Пепи! Пепи! Няма да се прибираш пред вали. Пепи! Първата мисъл ти е да си по-напред от теб. Не искам да играеш като защитник. Крис! Извика! Боян! Бояне! Бояне! Качи, бе, момче! Сам! Сам, Кала! Тялото пред него. Айде, Кала! Бързо играй! Как те кара там са само сили, бе? Какво видя, бе, Каляне? Дай, Пепче, Боян! Георги! Напред, тата! Я си мъркал, Бояне! Браво, тата! Тръгвай! Даше да тиска, даше да тиска, тук няма да. Вземи се. Нищо, Даше, нищо. Играш, Калф, гледай си, Калф. Давай, Даше, давай. Пане, пресна, вътре! Тялото! Нареждай! Кала, Георгиев, Кала, не пратиш. Моли да пратиш. Нареждай! Ай, взимай, Пепче. Иване, смяна! Иване! Искам да влезе тази топка директно. Не знам как ще я видиш. Бояне! Расим! Тук следваш да изпър. Наско, готов! Дай. Хубава топка, дигай високо. Първа! Остави я! Ляв шак нямаш ли да поемеш? Нямаш. Гледай, Ата, гледай, да, тръгвай! Мите, пази я, сваляй! Дай, Мите! Дай! Пепче смело! Пепи ляво! Напред! Добре, Пепче! Георги, защита! Браво, Пепи, взимай! Бързо! Обратно! Качи се, Каляне! Давай, Ата, отивай! По-рано, Георги! Ата, бъркай! Ще бяга! Ата, подсирай, Георги! Браво! Браво, Кога! Разсловей! Георги, първа! Расим, подсигури, Георги! Махай надолу! Пепи, участвай, Пепи! Първа! Махай я! Махай я! Вие се разхождате, няма как да обърнеш мачето, да разхождаш. Аре, играй, имаш 15 минути. Дай всичко от себе си! Мите, давай! Даши! Включен, Калто! Без фал! Напред! Самите! Самите! Смело, Калто! Играй!
Димитре! Браво, Пепи! Дашев много! Изкарай от там! Къде кала? Изкарай, отвори! Имаш Дашев! Не! Стисни грани назад, бе! Дашев след! Внимай, едно! Боян! Първа топка, Георги! Един! Нова ти надолу! Браво, Бояне! Имаш Пепи! Защита! Айде, Братов! Дай, Георги, разпитай! За Георги! Долга, Бояне, стоп! Боян! Георги, забирай! Расим! Айде, защитавай! Аташ бяга! Расим! Ано стял! Предварително си влезнал! Остави Радо! Радо, остави, за да си ми изпълнява! Пепи, горе! Напред! Митай! Самочувствие долу! Не, Расим, не, Радо! Стига му, дига, какво да направи той в Тръгвай, центъра? Ано, тръгвай! Стига, хубаво, бе! Влизай! Пепи! Дай ми те! Пакъл, браво! Сам много! Ела, Бояне! Ела! Боян! Кала много мислене, човек! Браво ми те! Още! Браво! Айде, Расим! Крис, араме човек, ти дока стигаш на тази топка, свърши мача, бе! Ето го, Попчев! Браво, Братов! Чакай, свалявай! Браво, Дашев! Много защита! Бравата! Бравата! Дай! Георги, давай! Бутай го навън! Браво! Калата играй! Бояне, стой там! Бояне, свой си тялото! Свой си тялото и го издърпай надолу. Не бързай да подаваш! Дашев, не си активен! Дашев! Сам! Пепи да влезе! Стъпай, тяна! Не, Ата! Не, Георги! Попчев! 12 минути! Темпо! Ата, напред! Аре, Анал, дай всичко в тебе си, Анал! Ой, главата! Дашев! Георги, ти си! Самочувствие, Дашев! Браво! Браво, ти си! Дашев, излез! Пепче, давай максимума! Пепче! Максимума! Браво, Дашев! Браво! Защита, Анал! Играй! Анал, защита! Учи се, Анал! Дай кала! Браво, Пепи! Есенята! Може ли да не му обръщаш внимание на тях? Съдята! Може да не обръщаш внимание на тях, а на мен? Дашев! Кала Георгиев! Кала Андреев! Саки Бруи! Какво правиш, бе, ти изброй 9 метра, бе, удя! Нормален! Размалете се! Дашев! Там няма мърдата от там! Събери се! Няма мърдаш там, бе! Няма! Кристиане! Бояне!
Крис! Бива, Крис! Бива, момче! Браво! Ей, Бояне! Качи се тук, бе, човек! Качи се тук, бе! Добре, за край. Сега за какво не оставиш, бе? Сега за какво не оставиш, бе? Сили сте пак, толкова че да продължи, бе! Или не ги усещаш тия неща? Браво, Крис! Попчев, Близо, но без фал. Гъри се малко. Мите, давай малко. В средата някакво безцелно. Кала, не си готов, не си ориентиран. Иначе, добре. Идва! Браво, Попчев! Попчев да тисни! Попчев да тисни! Ай, ялото пред него! Защита, защита! Ано! Пози е наша топка! Цели вратата. Не пречиш там. Да ти цели вратата. Ано, влез да скачаш, бе! Само е, Радо! Абе, иди ли да влези вътре, бе? Нас е готов! Наско! Браво, Мите! Нареждай! Георги, нали ти ги хората в тяне гърба? Внимай дълъг тъч! Маха! Кристал, Пепи, трябва да си назад да играя, Пепи, каля вътре си, не! Излез, Мите, дай! Ето го! Попче! Сила! Отивай! Ще бяга! Арията! Правата! Мите, защита! Махай я! Насе напред, Наско! Наско! Мина! Аре, Стирчо! Браво, Георги! Пас! Пас! Митко! Дай, Крис! Дай, Георги! Браво! Браво! Защита! Напред, тука! Отличен! Бояне, тръгвай! Да, ще видваш! Ще бяга, но! Напред! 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 Спазвай! Ногата! Мите, мина! Тялото само, Крис, сам, Крис! Оставяй, Кристиан! Пробвай се за всички! Пепи прибоян! Пепи прибоян! Браво, Георги! Ай, видите, Браво, Георги, фастано! Кристиане! Кристиана, падне, Кристиана! Кристиана! Даше! Не, стой вътре! Даше, бе! Бояне, стой вътре! Халф! Ето тук стой зад се, няма се прибираш. Махай, бе, базар пред нас. Браво, Даше! Ай, Бояне! Вите, добре, Георги! Ай, носи ги, бе! Само е! Пас! Не! Браво! Едно защита! Гърба, Стиане! Дълга напред! Мина! Кала, много си далеч от тебе! Охо! Успявай, Мите! Защита! Пепи! Пред него! Дай, Георги! Браво, Тяча! Напред! Дай, Пепче! Напред! Много тръгвай! Георги, напред! Бояне! Много давай здесь! Айде, Стиане! Ай, Бояне! Напред! Добре, Стиана, Стиана, идвай! Ано, Имир! Давай, Георги, идвай насам, бе. Чакай, ма! Ти си Кал! Радо! Не се обаня! Гърба, Радо! Браво! Нареждай, Ано! Иване! Ано, гърба, Ано! Браво, Радо! Слез! Примерте си! Махай я! Браво! Слез! Слез! Ти си, Иваньо! Ано, защита! Ата! Ата!
Давай, Георги! Давай, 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 смел! Си бяга! Нареждай! Ата назад! Назад! Иванец, кой си? Без фал! Махай, Георги! Напред, Танов! Айде ти напред, бе! Давай, Мир! Горе! Кога махая? 5 минути темпо! 5 минути темпо! Да видя характер! Че ритне да нападне, човек, бе! Хана в защита. Видо! Ела, вие да помощ. Браво, Георги! Давай защита! Давай, момче! Без фал! Топката! Дари стреляне! Дари стреляне! Айде, всеки човек на се! Всеки човек е мир! Наско готов! Радо човека! Първа! Чудо е! Махая! Излез! Зареждай, Емир! Емир! Без това, Радо! Топката, Радо! Чудо е! Защита! Абе, пък чудо е! Аре, Сили, зад него! Ата напред! Махай, Сили! Давай! Давай, бутай пред него! Бутай с рамото е! Ата ти! Без това, Ата, напред! Кристиан! Тука! Искам да ритнеш толкова бързо! Кой излизай! Кой излизай! Остра! Радо! Иване назад! Браво, Пепчер! Чудо е! Може да ти! Браво, Ваня! Ваня! Махая! Ей, само ако се движихте право! Смяна, господин съдия! Смяна! Жужу! Смяна! Радо, идвай! Давай! Иване, смяна! Боляна, отивай да вземеш, бе! Боляна, отиде да градираш там нещо е! Пепи иска! Болян, загърбай го да завършиш! Загърбай го! Болян! Георги! Носи боси ги, носиш като граничка всичките. Браво, Земя! Сам! Ти се цели! Ата ти! Ау, Насе! Насе! Ата! Ата! Директна топка! Ата, директна топка! Имир, ти си! Събери навътре, Свяне! Имир, гониш! Нареждай една минута! Нареждай! Нареждай една минута! Фалия на Християн! Отвори! Имир, не! Първо топи, Георги! Айде, бране! Давай, Имир! Крис! Крис! Първа! Георги! Коя втора? Право, брат, той! Ано, оставай втора! Сам се отчувай! Браво, Насе! Калан Древ! На калфа! Крис с 9-9! Жужо, напред! Вътре! Крис, напред, Ляне! Гога, Пепи, качай, Пепи! Първа! Да, подсигуряй! Без това, Гога! Браво, брат, той! Махая! Насе! Браво!
Направи чужи!